Здравей! И днес, на 24 май, да кажем честит рожден ден на тези наши приятели, които празнуват днес. И да има разказ за техният основен рожден ден камък, който е динен турмалин. Не са много камъчета, кристали, минерали, които могат да бъдат асоциирани с някаква храна, но пък тук имаме един, който много лесно се припознава като това растение диня. Иначе, един представител на огромното семейство на турмалин и по-специално на най-колоритната група на турмалините елбаит, където се включват камъчета като индиколит, верделит, рубелит и именно този диня. Един много жизнерадостен помощник, който е тук, за да ти помага да се повишава твоята радост и щастие в този живот. Именно както е и целта и смисъла на тези разкази за кристали и минерали е да може да се даде една или друга идея на всеки, който ги слуша, да може да си подпомогне пътешествието в този живот, за да прави своя живот по-радостен, по-щастлив и той да се чувства по-здрав в това пътешествие тук. Това камъче е много известно със своята комбинация от цветове. Не на последно място, разбира се, освен цветовете са и неговите полезни свойства. Защото цялото семейство на турмалин са прекрасни помощници, за да елиминират, почистват всякакви блокажи в твоите енергийни центрове, което автоматично ще даде един резултат от облегчаване на стрес, увеличаване на твоето чувство за състрадание, съчувствие, емпатия, любов към себе си и към света около теб и всички останали. Защото твоята несигурност, твоите прекалено обострени емоции ще могат да бъдат анализирани, отработени, за да можеш по-лесно да откриваш своя смисъл и своята цел в този живот. Именно полезен като защитен помощник, защото ще ти помага да намираш баланса и хармонията между твоите мъжки и женски енергии. И когато има баланс, нещата ще се случват по-лесно за теб, в теб. Много е важно да се каже, че тук има много мощен помощник, когато става дума за сърцето. И именно този помощник ще ти помага да се успокоиш ти и да успокояваш своите емоции, за да отключваш най-дълбоките части на своето сърце, да си помогнеш да се почисти това пространство, възможно най-пълно, респективно да се излекуват всички твои емоционални рани. Перфектен помощник, когато става дума да се бори с безпокойство, депресия, неща, които те тласкат от тъмно към тъжно. Този начин да възстановиш своята свобода. Защото тук има един помощник, който предлага светлина, любов, подмладяване, поддържане на твоето сърце, на твоя ум, с радост, с щастие, с приключенски дух, с положителна и повдигната ежедневна енергия, самолюбие и увереност за това, че ти можеш да постигнеш тези резултати, които си поставил като цел да постигаш. Много безопасен за употреба помощник също така, като когато се нареже напречно този кристал, за да може да се види играта на цветове от едно преливащо на друго, като оттенъци, като цветове, и да се използва за накити, за всякакви бижута и украшения, защото както за този, така и за всички кристали, камъни, минерали, помощници, важи тезата, че за да може да се използваш от вибрациите на който и да е било твой помощник, е добре той да бъде продължително време в твоето енергийно поле. Именно поради тази причина аз съм си направил пръстничета медальони, за да може тези мои помощници, които са актуални днес, да бъдат непрекъснато с мен. Независимо аз дали си почивам, дали съм в градината или съм в някое ателие, те са си с мен. И едно от преимуществата, което имаме с този помощник, е именно, че може да се направи баланс. Той може да постигне със своята енергетика баланс между лявото и дясното полукълбо на нашия мозък, който знаем, че е много силен, когато става дума за електромагнитни влияния. Факт е, че освен мозъка, едно сърце е 100 пъти по-мощен
орган, отколкото сърцето в тази посока. Така че ето тук има един помощник, който е полезен на много нива за всеки един от нас. Много от кристалите, минералите, наши помощници, биват използвани с една много основна цел, а именно да може тяхната вибрация, в зависимост от характера на техните свойства, да бъде полезна за нашата енергетика. Независимо дали ще е заземяване, дали ще е висока вибрация за преобразуване на различни видове негативни енергии в положителни, дали ще е активиране на един или друг енергиен център, в зависимост от енергийния лъч, който един помощник използва, въпреки че има помощници, които с своите характеристики и свойства могат да действат върху всички енергийни центрове едновременно на нашата енергийна система. При всички случаи това е един от основните начини ние да се възползваме от кристали, минерали, наши помощници. Като е много ясно, че основната дейност ще си я свършим ние, защото именно ние знаем какви са нашите мечти и именно ние знаем как тези мечти да си ги сътворим в реалност, за да си ги имаме. Нищо по-различно от това не се случва в целият този процес. От друга страна, живеем в 21 век, където можеш да имаш всеки един помощник, който решиш, стига да решиш да имаш един и друг помощник, защото камъни, кристали, минерали, цялото минерално царство, тази огромна информация, която има в тях и ползи, могат да бъдат полезни за теб. Само когато ги поканиш и ги приемеш и те бъдат част от твоя път. При всички случаи тук има едно камъче, което е комбинирано само по себе си, включвайки в себе си както зелен, така и турмалин с червен цвят. Има разкази в този плейлист и за едното камъче, и за другото камъче по-отделно, за различни видове турмалини по принцип. Така че това, което аз препоръчвам винаги, когато имаш време, примерно пътуваш от точка А до точка Б, дори да не ги гледаш като картинки, въпреки че картинките аз съм си ги правил, съм и си ги снимал и те могат да бъдат интересни, дори само да го слушаш и да използваш това време, докато пътуваш да ги слушаш, тези неща също може да ти даде различни идеи, какво и как ти да прилагаш в твоя път и по този начин, ако имаш нужда да улесняваш нещо в твоя процес, в твоя начин да случваш нещата. Стана ясно, че цялата компания и цялото семейство на Tourmaline са безопасни за употреба, освен че са много красиви, така че използването на един или друг помощник в това да се гради в накит е едно от най-лесните неща. Въпросът е ти да си решил да правиш такива украшения за себе си, това, което пък аз правя, са едни енергийни кондензатори, в които влагам няколко и различни неща, за да може да имам по-добра полза за себе си от тези помощници, не на последно място и в естетически аспект да имам уникален накит, защото това, което се случва при мен винаги е уникално, просто защото всяко камъче е уникално за себе си и то не може да се повтори, както и самите ние сме уникални и няма други като нас. Факт е, че имаме един помощник, който е с много отявлено действие да успокоява, да балансира енергии, страсти и емоции, за да може да усещаш себе си твоето тяло в едни оптимални параметри на натоварване. Защото много от нас, товарики себе си десетки години с всякакви тежести на енергийно ниво, трупайки ги в своята душа, те пък от своя страна разболяват човек, така че всеки много бързо трябва да реши какво иска. Когато иска да е здрав и щастлив, ходи в посока да се изчисти, всички останали продължават да си мрънкат и светът е това просто ясно. Тъй като има един много активен помощник, когато става дума за сърдечния център, където е мястото на любовта, състраданието, добротата, толерантност. Тук има един помощник, който може да се каже, че е мост между тези центрове, които са от едната страна на сърцето и тези центрове, които са от другата страна на сърцето, защото именно сърцето е центърът на нашата енергийна система. От своя страна, комбинацията в този камък между розово и зелено е отново един акцент именно върху сърдечният енергиен център, който от друга страна олицетворява божественото, тъй като космическите сили ни възприемат
с безусловна любов. Прегръщат всички наши аспекти на нашата природа. Също един урок, който всеки човек е хубаво да развие в себе си в посока на това да бъде по-здрав. Именно приемане на нещата, безусловности, за да можеш да стъпиш на тази база и по-бързо да напредваш в твоят път. И тук има един помощник, който свързва духовните енергийни центрове, като гърло, трето око и корона, с слънчев сплит, сакрална и основна чакра, енергийни центрове. Като по този начин обединява небето и земята чрез нас. Комбинацията на тези светлинни лъчи в този помощник помага да се пречисти емоционалното тяло, именно тръгвайки от центъра на нашата енергетика, за да може да влива в нас любов и духовност. Много често тези камъчета, кристали, минерали се появяват в много добре оформени пръчици. И всеки един от нас може да вземе тези пръчици и да ги използва, за да може да ги поставя насочени към един от избраните енергийни центрове, именно с краищата насочени към тялото, за да може това електричество, което преминава през този кристал, да преминава и през теб. От гледна точка на енергията на всеки кристал и минерал, гледайки от посока на талисманната енергия на камъните, тук има един помощник, който е с енергия да дава енергия, който е с поглед върху това как да ти помага да бъдеш по-енергичен, но също така и да намираш нещата, които търсиш. Именно помощник, който ще ти помага да се усилва твоята универсална жизнена сила и твоята енергия, за да постигаш твоите цели. Тъй като е комбинирано камъче като цветни лъчи, може би не е еднозначно да се каже кой от елементите от гледна точка на феншуй тук ще бъде най-активен. Затова можем да кажем спокойно, че тук има един помощник, който използва енергията и на дървото и на огъня. Независимо дали някой феншуй специалист ще каже, че това не е особено правилно, както е ясно от всички тези разкази за кристали и минерали, кой какво ще каже си е негово мнение. Аз уважавам кой какво казва. Разбира се, това не е задължително мен да ме влияе кой знае колко пряко. И винаги в тези разкази за кристали и минерали има, макар и не е голяма част, за това какво можем да комбинираме с този кристал, помощник, приятел. И става ясно, че тъй като той е член на едно много голямо семейство, на последно място можем да бъдем съвсем отворени да комбинираме с всички представители на семейството на Турмалин. Разбира се, в него има достатъчно здрави, заземяващи кристали и минерали допълнително, които да бъдат добавени към този помощник. Разбира се, там е един любим син турмалин, един тъмнозелен турмалин. Разбира се, и всички други цветове, които са в богатата палитра на този помощник, да не говорим за едно златисто сламено жълто, което може да се намери в представителите на този помощник. Така че какво ще използваш ти, ще решиш ти към този красавец. Можеш много, много спокойно да добавиш един черен диопсид, защото аз имах една такава комбинация едно време между един прекрасен, много наситен зелен турмалин и черен диопсид с звезда. Наистина мъничко камъче като черен диопсид, но пък комбинацията много ми харесваше. Ясно е, че можем да добавим и едни много полезни помощници, които още повече улесняват процеса за свързване с Божественото, като ни помагат да сме в контакт с нашите посредници към духа, именно семейството на кварц, независимо дали ще е розов кварц, или ще е един цитрин, или ще е един аметист. Това всеки може сам да реши. След като си здраво заземен, независимо дали ще е с черен турмалин, или с оникс, или с шпинел, ти много смело след това можеш да пристъпиш към комбинация с високо вибрационни кристали и минерали. Независимо дали ще бъде домбарит, или танзанит, или натролит, при всички случаи много мощни помощници в тази посока, за да напредваш по-бързо и да се изчистваш. И отново имаше разказ за основният рожден ден камък –
който е за деня, а денят е 24 май. На всички, които празнуват днес, на здраве и до нови срещи!